Да пропуснеш неделното дерби, за да избираш тоалети? По една на човек. Да играеш сингъл, когато се открива риболовния сезон. Две на кълпак. Да вечеряш с шефа, когато започва шоуто. Три на приятел. Да наваксаш важните неща в живота е въпрос на чест и на неподражаем вкус. Затова повече от век нашите пивовари подбират внимателно съставките и гарантират автентичния характер на Каменица, като остават верни на традициите, за да може и днес да спазиш кода на истинското приятелство. Каменица. Без капка фалш.